излизам пак аз, има много бас. Правя глузен бас и се кефя, и си гаден пепер аз, годи си от вас. Прао! Hello guys, I'm the Doctor and welcome to the TARDIS. I'm the last Time Lord. Не, Баунс, аз съм върм 9.6.1. Това е Грит. Алонзи! Ще да разцъкаме... също ще играеме... Искам... Downhill Drift. Опа, ето тук ще си ебавате майките. Купих си едно Subaru. Значи има едно състезание, което сте пропуснали да видите. За съжаление ще го минем пак, то да вземем допълнително пари, никога не е излишно. Да. Все пак и това ще го минем, тоя ивент. Пък другото състезание, другият епизод. Да купиме и Нисана. Ще купиме хубавите дрифт коли. Subaru-то е много добро. Това всички трябва да го знаете. Subaru FTL, motherfucker. Даже казах Subaru, а не Subaru. Venom the Doctor. The Time Lord. The TARDIS. I'm searching for a companion to travel in space and time. Добре, сега съм говорил като доктора, защото вече не знам, звуча някакво бати дебилното. Е, са вече. Това вече си е истината, дами и господа. Значи много хора бяха написали в коментарите, че... Дайте да започнем начало, че не съм концентриран. Написаха в коментарите... Само един човек. че играта била с много трудно управление. Да, наистина, аз даже го казах, споменах в един епизод, че играта има сравнително трудно управление. Но... Това е само докато свикнете според мен. В смисъл... Пак има състезания, които са много трудни. Но ето, например, дрифта не е чак толкова... Е, да. Добре, бъснес. Аргументът ми не е валиден. Просто е много бързо Subaru, още съм свикнал. За първ път се състезавам с Subaru, както съм си инсталирал играта на ново. Ока, ока. Нещо, следващото състезание ще го минем по-добре. Сега тук само разгрявка. Аре, да ви да писате как изглежда, па после ще ресна, ако трябва към края. Да, така, не много е бързо Subaru, аз не съм свикнал. Чак толкова бързо, може би трябваше Nissan да си купаме с Subaru. Макар че Subaru-то е много по-добро за... Не за даунхил, ми за фристайл според мен. Според мен казвам са. Тук ще вземете да ме сдъвкате всички фенове на Nissan, къде ви знам какви сте. Не, базикам се. Но все пак не ме сдъвкат. Пребах всичко. Ето така се взима завой. А има още надолу път, добре. Добре, това се знае. Не, просто няма да ми посилите да финиширам добре с Subaru-то. Може би трябваше да избера Toyota-та. Макар че всъщност... Не, само да не се блъсна. Не, много лош резултат, аз го пуснах противника на екстрим. Той направо ще ме смачка сега, предполагам. Направо ме унищожил. Ей, бе, би ме доста, да. Ами, другият вариант е да рестартна целия ивент и да пробвам наново. Макар че не мога да рестартна сега, също май не мога. Прескоя ми е кой печели накрая, не знаят. Той е за нищо. Моя отрепка като тайка. Значи ще купим Nissan, ако сега можем и имаме възможност. Или ще се състезавам първо на другото, да, тук голямо усиране. Типа ми даваха пари, батата пат даха ми пари, затова че нищо не направих. И на това нашия Джиани фази също съм му дали пари. Да, тук много малко точки спечелихме, пребах, провалих всичко. Нови спонсори едва ще вземем тук. Дайте да видим. Дали е възможно да купиме Nissan Silvia? Да, възможно, имаме пари, даже си купиме чисто нов. Ето това вече е друго и сега предполагам не би трябвало да има някакъв проблем. Защо ще ги пуснем на една трудност по-малко. Просто за всеки случай, защото не знам как точно ще дрифти Nissan. Той има по-малко се наклоня от Subaru-то. Но е така по-стабилен в играта, казвам сега. Не искам да ме подарете тук специалистите по коли, децата на по 14 години, всичките никога не сте сядали зад волана, нали? Не че аз съм сядал,
Но все пак, в смисъл... Присмял се Сулю на пулю, как се вика. Или ърбъл на щърба. Все едно. Да, ето. Усеща се просто Нисан е много бърз, но пък ето вижда, че не е чак толкова поднасящ, колкото Субарото. То си личи доста, да. Но ще питаме така да го взема хубаво този завой. Е, просто Нисан е много добър. Просто, ако искате да не залитате като пияници, е страхотна кола. Но пък Субарото ме хареса повече като марка. Макар че в играта може би не е чак толкова... Не знам. Тето казвам, не мога да... Не съм добър в сравняването на автомобили, освен ако става въпрос за скорост. А тук дрифта не е като цяло само скорост, де. Тук по дрифта не гледаш скоростта толкова, колкото, нали, да, скоростта също играе голяма роля. Все пак. Въобще аз не знам какво говоря, докато... После като си гледам клиповете, сам си се смея. Представете ли си? Въобще не знам какво коментирам. Бях... Мина по клип говорих нещо за Цари Газов, ще се представяте ли си? И аз... Не знам просто. И е така един ми отвътре някакви пълните простоти на момента, разбирате. И после дори не знам какво съм казал и си гледам клиповете, се размазвам сам. Сам се размазвам, а клиповете влиза майка ми в стаята и вика какво се смееш. И аз викам, гледам си клиповете. Тя вика, не знаеш и какво си говоря по клиповете. Аз не помня. А нито пуша, нито пия, нито се другирам. Някой, ако не ме познаваш, си помисли, че съм някакъв пален наркоман, дето се... Ето си бия херца всеки ден. Някакъв ето, не знам къде се намирам, аз наистина не знам къде се намирам, а наркотиците не са причина. Не знам къде се намирам. Бихме ги тук. Бихме го. Не, полапаш ми го, брато. Ще ми го олигавиш първо. Така, да. Не съжалявам. Но тук си. Право. Ем втората писта, само дано не е на същата писта, че но ме дразни. Кат на една съща писта трябва да се състезавам 50 пъти. Абе, бай си май. Е, така се набира най-ефективно. С помпане. Пак същата страхотна писта. Е, като цяло играта е много така хубава. Сега септември месец ли, лятото ли трябва да излиза Grid 2 вече. Гледайте, има трейлери, играта е много хубава, макар че няма от third person, от такава камера, в която аз в момента снимам геймплейове и трейлера, нали, той трейлера няма да снимат как някой се състезава, просто глупости, рендър и така нататък. Но като цяло няма геймплей такъв актуален, на който да се кара колата от такава камера и доколкото знам няма такава шофьорска камера от шофьорската кабина. Което на мен ми е... Не знам, аз... По принцип Grid да играя с Влад много неудобно, аз съм пробвал наистина. И просто е ужас според мен, не знам вашия Влад какъв е, не е някакъв много специален. Но... Просто не става за игра с Влад Grid. Need for Speed Underground съм играл двойката, тя е много удобна за Влад според мен. Страхотна е даже. Дори Life for Speed съм играл. Когато много хора ми казаха снимам на нея, но какво ще снимам, брато? Това не е нещо, което мога да се снима нещо, така като епизоди. Защото няма кариера или нещо подобно, има някакви, не знам, по глупости според мен, казвам. Иначе не е лошо за разцъкване от време на време. Но просто като цяло аз не обичам такива игри, толкова. Life for Speederски. Между другото, новата Most Wanted наистина си изглежда си голяма бузичка и затова няма да снимам на нея. Това не искам да ви развалям и на вас настроението и моето настроение. И някой, между другото, я дайте някаква идея за криминална игра, на която да снимам. Защото аз скоро ще завърша с тия епизоди, няма да снимам вероятно до края на играта. Ще снимам примерно 10 епизода вероятно на играта, макар че виждам, че ви харесва. Радвам се, но нали, това е игра, която няма кой знае какво толкова да видите. Мога да покажа всички видове състезания, различни писти, но то започват накрая да се повтарят нещата и не е чак толкова интересно. Така че напишете, до сега не съм снимал на криминална игра, а по принцип съм голям фен на такива криминални филми, сериали и така нататък, може би всички знаете. Аз Шерлок Холмс имам оригинална всъщност, на диск дори, Realmix ми я подари за един рожден ден.
заедно с една игра Снайпер, която се казва. Много стари игри, но и тогава си бях малък, все пак. Тогава нямаше кой знае какво, когато, нали, тия игри са излезли. Така че, да, блъскам се, не се съобразявам с нищо, ма пак ги бият, така че голяма работа. Не. Ааа, пребах хубавото комбо, е! Ето тук, тук. Е, сега хубаво трябва да взема този бой. Много здраво, е така здраво. Много навънка го взех, дева. Добре, това беше добро. Накрая прекалено рано спрях с дрифта. Много задържахме го добре. Та, за криминална игра дайте идея. Аз имам няколко предложения, които получих напоследък за да снимам на игри, защото виждате, че аз тъпкам едно и също вече почти. В смисъл, Mass Effect съм снимал преди. На грит имам геймплей от преди много време, нали така. И просто сега така епизоди. Но... А Minecraft, да, вие знаете, Minecraft, даре вече си призная, то си личи, Minecraft ми е омръзнала. И... Да. Аз много време Minecraft не ми е главната игра, на която снимам. И тя предполагам, че почти никога не е имал малък период, в който главно на Minecraft съм снимал. Но... Това е. Много малко точки направихме, но пак го биеме то. Просто Minecraft толкова ми е писнал, въобще не ми е интересно, разбирате ли, всеки път едно и също. Малко разнообразие ми трябва на мен. И затова искам нещо криминално да снимам. Сега, да, може да се каже, че Back to the Future е нещо като криминално. Не точно криминално, но все пак има неща, които трябва да се търсят, да се разкриват. Такива логически неща има. Макар че аз не съм голям фен на логическите игри, просто Back to the Future съм огромен фен на всичко с пътуване във времето съм. Голям фен, Доктор Ху, Back to the Future, това. Това е просто страхотно. Това също с Back to the Future и Доктор Ху... Не, Доктор Ху започнах да го гледам след като... станах много запален по физика като цяло. Но Back to the Future се запалих по... предмета физика. Като цяло. И просто, бе, не знам, ако един филм наистина ви грабне или сериал, това наистина е нещо, което си заслужава да гледате. То разбирате, то не ми трябва наркотик, след като има Доктор Ху, за да го гледам. Цяло интересно, ако не знаете какво е Доктор Ху, това е става въпрос за един тон е извънземен, не смисъл, то е извънземен, но има формата на човек, който пътува във времето с такава полицейска кабинка. И има доста интересни епизоди, в които доктора се среща с различни известни личности от миналото. Примерно Агата Кристи, ако не знаете коя е, това е най-голямата криминална писателка. Предполагам, че знаете, или сте чували, смисъл, така известно име. Има епизод с Шекспир, който се връщат назад във времето. Епизод, в който споменават Back to the Future дори, смисъл само така го споменават на бързото. Това е в епизода с Шекспир всъщност. И сега наскоро гледах епизод, в който се връщат при Ван Гог назад във времето. Ван Гог е известен художник, сигурно най-известният, може би най-успелият. Така нали казват във филма, разбира се. Но е като цяло много интересно и много зарибително, ако искате си изтеглете Доктор Ху да видите за какво става, просто по мен ще ви хареса. Други сериали, които може да ви харесат, сега не знам защо ви ги препоръчвам, просто ако си искате си убиете времето. Според мен е много добре да гледате такива сериали, доста тренировка на мозъка ви правят. Доктор Ху от Местопрестъплението, Монк, кой не го е гледал всъщност, и от Местопрестъплението, кой не е гледал, да? Но ако го следите и гледате цял сезон, придобива смисъл. Сега, доста пари. Нови спонсори, искам Fidanza. Нямаме Fidanza още. Те не знам къде се отключват всъщност. Спонсори. Никой дават най-много пари. Опа! Да завърша, опа! Вижте за какво става въпрос.
ще ви сложим и тия, защото дават много пари на мястото на е така 34 000, верно без демидж, ама все пак. Кои дават най-малко пари от тука? Добре. Бе, големи пари давате, момчета, ако остава тук. Да, това също няма да е лошо. Опа, няма да ги смеям. Или... Не, ще няма да ги смея да засимат някакви пари, дори да не завърша като хората. Но тук без демиджа тия глупци няма ги барам. Като цяло доста приходи могат да се вземат от тия спонсори. Вече виждате адски много пари. Еми, това е, ще се видим скоро в други епизод, който ще подсъкаме малко в Европа или в Щатите. Ще видим. Така че, чао!